4000 зрители на стадиона в парк Лаута бяха стоплени от седмата победа за сезона на смърфовете в мразовития следобед над Пловдив. Минута преди почивката Сержини откри за домакините с красив гол от границата на наказателното поле. В 74-та минута Базил де Карвалио удвои след центриране на Даксън от корнер. В заключителните секунди Светослав Тодоров намали от Дуспа, но за повече шампионите от Ловеч нямаха време. Така Локо Пловдив ще зимува пред Литекс с актив от 27 точки и оранжевите събраха едва 25 през есенния полусезон. Ми паднахме, защото сме по-слаби. Това е. А защо сте по-слаби? Защото разполагаме с много офанзивни футболисти. В дефанзивен план така доста изоставаме. Имаме много на контузени състезатели. Продължаваме да правим подаръци. Аз съм много щастлив от тази победа. Заслужавахме и ни беше необходима. В момента Литекс е настоящия шампион и винаги е хубаво, когато си напълно концентриран и мобилизиран, да играеш такава среща.